Здравейте, приятели, в днешното видео ще играем с една моя приятелка, един братовчет на Brawl Stars. И сега започваме да играем на Knockout. Аз съм добър на това. Чакайте само да сме на скина. Чакайте малко. Ще играя с мен. И сега даваме рейди. Започваме да играем. Почваме, ние сме тримата. Бор. Кой цели си? А? Аре бе, убиха ме. Мене. Аз бил Нита, убих Нита. Не знам, отиде си. Стегнете се малко, хора. Аз съм на много малко хора. Буквално съм на много малко. Не. Той. Мога да бързо. Давай. Браво, Лена. И така, хора, сега ако загубим този рунд и край, ще загубим. И сега моята приятелка, ако успее да ги убие. Пак. Давай, Лейна, давай! Не можа. Бех на малко, иначе ще игра. Дай play again. Така ще играем again. На косъм бех, обаче исках да изчакам пандата да умре. И така, хора, почваме пак на същото ниво, защото искаме всеко едно ниво да го печелим. Спайк. Убиха го. Едгар ще го... Да, убиха Едгар. Аз убих. И така, май според мен тази игра ще я спечелим. Ето пак. Пак ли има Нита, бе? Не, уби ме Нита. Не, давай. Сега моят братовчет остана. Байк от нея. Браво. Не. Давай, ке разкъртиш. Добре, сега не искаме само Нита. Давай. Да, моят братовчет би. И сега печелихме и той ще е стартер. Леген, бе! И така, хора, има звезда, не е нищо хубаво. И сега, хора, ще играем на трио шоудан. Сега ще играем на трио шоудан, давай. Моя братовчет трябва да го изкарам с звезди. Да, чакаме да го изкарам, защото взима звезди имаше той. И така. Но аз мисля да смена героя. Мисля да играя с Макс или как хора да избера. Едгар. Кой ли избера? Драго съм добър. Айде, моята приятелка още си избира. И добре, даваме рейди. Така, и сега. Аз съм най-силна така и всичките. Не, всеки герой зависи от тебе.
Всеки герой е на някакъв силен, но зависи ти колко силен. Но то сега Не искам. Защото ги бивите, че... Елайте да търсим хора. някакви надолу са повечето хора. Чакай, как се убия? Къде си сигурна? О, тук е тук. Оставете го. Обичам. Тук. Леон, дайте Леона ги. Сега трябва да убием Леон, ето го Не, ето. аз умра. Аз го довърших. Добре, И толкова го убихме. О, този там. Не. О, Аз съм 11. не, защо сега го включих? Добре, аз го исках вече. Пази го. Ела, тук има много хора. Айде, Алейна, ела. Не! Спайк! Не! Сквид! Така да Сквид. Всеки път го бъркам хора този Спайк, с Сквид го бъркам. Даже имаше на по-миналото ми видео. Го бях объркал, му бях казал. Не, аз съм рекал. Румба. Мале, хора! Аз съм. Не, ма, помолка. Казвам, не мога да ме. Буквално, че трима срещу мен е така. Трима да се не, ецит. Аз не искам. Сега включваме на Бро Хокей. Хора, аз имам много да взимаме. Има един стар бро. Пари, които си взема. И хора ще получат... Не, много малко. Чакайте да видя. Ще получих за малко. За... Ще получих за малко Леон. Няма да събира сега. И сега даваме рейдя, ама чакайте, аз не искам с това да игра. По-добре да игра с те. И този скин ми харесва. Даваме рейдя сега. Така хора играе. Едгар си ми кара. Пазете бързане! Не! Аз го убих. Той ми беше на вратата. Монето. Аз съм добър на това ниво. Обаче съм най-добър с Франк. На Кристиана. Паскам. Не! Алейна го взема. Алейна, пъсни не мога върти. Приятел. Пазвай. Давай. Дойде. Потърви. Айде, аз карах. Айде, моята приятелка вкара. Мале. О, благодаря. Подайте ме. Убих Едгар. Давай, Кристиана, ритай. Аз съм това. Давай, Лена. Не. Убих се. Стрелям, бивам. Аз ги убих тук. Айде, аз карах. И пак отново моята приятелка кара и тя тук ни. Ама не, чакайте, имаме още. Помислих, че това...
Не, аз какво пак искам? Да, ще се броша. Мале, колко съм малко, ако знаете хора. Айде, сега вкара моя братовчет. Аз запис вкарах ми. И така, аз съм стар плеер. Плюс 10 купи. Аз съм стар плеер, защото бих най-много човек. You can't save everyone. Чакай, тук две. И така отваряме си звездата. Два супер плеер. И имаме за взимане неща. И хора, това беше видеото. Ще качим и друго този следобед на Roblox. Втората част, която ви бях казал, ще го изгледате. Първото там за Roblox. И чао за днес. Сега тук. Довиждане! Чао. И